И ето в момента се намираме на големия скок, както научихме благодарение на нашия приятел Косе, който в момента е с гръб. Той може да се обърне, но няма да го направи. За сметка на това виждаме един друг представител на мъжки... На флората и на фауната. На местната флора. Той преди малко беше заголил бедър, но сега вече се е прикрил. Да, сега съм културен. Отпийте, моля ви, след природата. Покажете какво пиете първо. Non-alcoholic, low calories. Защото сте какъв? Супер био-еко. Точно така, и шофьор, нали да не забравя. И шофирам. И ето наблюдаваме после някакъв друг човек, ексхибиционист за пореден път, но облечен Стефан. Стефан, помахайте на камерата. Ето, тук-що Стефан маха. А в момента се намира на големия скок, близо до село Веселиново, и това място е наистина страхотно. Просто нямам търпение да се гмурна, да се потопя в тази невероятно кристално, сравнително чиста вода. Я да видим какво става по-напред. По-добре да не гледаме, защото ще падне телефона. По-добре да си снимаме.